Здравей ти, бе! Нещо много често почнахме да се виждаме. Малко се наплюх. Често почнахме да се виждаме и това не е от най-добрите знаци. Това е знак. Честото виждане е знак за харчене на пари. Ама не някаква малка сума пари, ами говорим за не чак толкова голяма сума пари. Общо, взето пари да има. Като вестници. По часовника ми, който го нямам, моят G-Shock Casio, е време за още едно ревю. И това днескашното ревю е на... Ето този стримърски микрофон. Юрейч Stream 800 HD Studio. Да видим дали ще има файда и от него като цяло. По кутията по двете страни си има Юрейч. Вече не я харесах тази марка, обаче да видим дали нещо ново има. Са обяснявани разни неща и сега съответно тук е обяснено какво има в тази кутия. Съответно, ще извадим нещата да ви покажа нагледно как седат. Обаче аз нямам такава техника, за да ви покажа built-in как се билдва всичкото това нещо. И за съжаление, само накрая ще чуете ефекта от самия микрофон. Така. USB, има си 2-3 стойки. Аз ще си постна едно линкче пък, код Dodi, това са му разните спецификации, не знам как се вижда. 108 мегапиксела камера, пък как се вижда, гледам чак на Edit. Unboxing ножа. Имаме 2 години гаранция между другото. Ще си постна линкче от там, дето съм го купил. Евентуално ще постна и място, откъдето съм взел и промокода. И съответно да видим гата дали е вътре. Изненада! Уй! Виждаме какво има тук. Още в самото начало виждам един много... Не е от големите дефекти обаче. Как случайно на... Забравих му името. Юрейч драсканото е залепено. То ще падне, така или иначе. Залепено е, просто е залепено. Нека го сложим тук. Това е поп филтъра, който е free for all. Разбира се, това е въртката за самата стойка. На него си има бродирано Юрейч. Абе, по-филтър като по-филтър. Имаме също ета завъртулка. Значи не знам как да го извада. Пяната. Това е вече самата стойка за микрофона, която си има вратки и явно е доста удобно. По принцип не знам как се вижда, но това беше. Това си е отвътре. Така. Книжката с инструкциите. Но аз като истински българин първо ще го извадя, ще го щупя, после ще прочета инструкциите, ще почна да псувам като идиот защо съм го щупил. Между другото това е трипода, самата стойка за самия микрофон, която е. Това е още някаква стойка, мисля, че е за три пода, всъщност, но той няма ни трябва. Това е стойката за голямата стойка, която не е от най-големите, разбира се. Която е на пружини.
Ми... Късичка е точно... 2-5 и малко. От едната страна... Бе да кажем с едно и 2-5. Аз тук много опасно ги слагам. Така по-тъпя на него нищо. После пак ще ги слагам. И... Кутията е празна, разбира се. Защото изпразнихме. Така. Той микрофона не дава да го извадиш. Той са лизга бат, Герги. И вече това е микрофона, който да го видим. Да, който и от двете страни, мисля, че може да се хваща звука. Който е с USB Type A. По компютър G-ски, някой може да поправи, има голяма работа. И вече ето го кабела, който е с дължина 2 метра и половина. По приказки, по теория, по схеми е 2 метра и половина. Сега ако стигне да се обеса, значи е идеален. Много на мен ще ми свърши перфектна работа, защото толкова дълг ми трябва. Ето ви го Type A и Type B, USB. Еми... Друго, какво мога да кажа за този микрофон? В смисъл, за първи път си взимам стримърски микрофон и просто няма какво да кажа, човек. Освен, че кутията е голяма, едва ми я намерих, нали? А, самата кутия беше по същия начин, само че имаше от тук и от тук тиксо. И просто куриерите... Ама, сигурен ли си, че пишеше две пратки в SMS? Да бе, човек, две пратки беха. А, еми, няма я едната. Викам как я няма, викам търсета, бе. И по едно време погледнах едно синьо такова, едно гадно синьо, тъмно синьо, гадно синьо. И викам, от тук го виждам. А, къде? Викам, е там. Ема, това ли? Викам, не, зад него е. А, еми това е, добре. Общо взето е това. Не знам за кой казах тия простоти, но... Айде сега да видим, в действителност, как звучи този микрофон. Дали има софтуер, дали няма. И общо взето е това. Ай! И ето го звука от микрофона. Мисля, че е окей. Смисъл, мисля, че микрофона е супер. На разстояние горе до около 2-5 съм. Съжалявам, че не можах да ви покажа целият билдинг как стои. Обаче имах и малко трудности в закрепването на стойката. Но това вече е... Съвсем различен въпрос. В момента сме без поп-филтъра. По простата причина, че едно, че поп-филтъра тежи на цялата стойка и накланя целият микрофон надолу. Друго, че той не може да се изкриви по такъв начин, че да застане пред самия микрофон. Общо взето е това. Ако трябва, ще се приближа малко, ако трябва. И да видим, да чуете как се чува от самия микрофон. Понеже аз съм с шибани... Нека шибани настройки съм. Чакай, не беше тука. Цъкнете десен бутон върху спикъра и му дадете Open Sound Settings. И тук ви излизат кое, какво, как и защо. Това е микрофона. Ето сега в момента всеки един тон от гласа ми се чува по, нали, различен начин. Идвате на Up Volume and Device Preference и тук излиза абсолютно всичко. И понеже това го направих, това нещо го направих заради микрофона на Razer-ките, защото той не ми хареса и не ми се чуваха игрите. И се чувах само аз как бобота. Но надявам се сега да ме чувате правилно. Настройвате всичките тия, виждате какво пише Output, Input, Up Volume, нали, same shit, както и да е. И настройвате всичко, както е по микрофона. Общо взето е това от това ревю, не знам скоро дали ще има нещо друго, понеже не съм се спрял на никаква друга периферия. Сега, спрял съм се, обаче тя не е за ревюта. В смисъл периферията, на която съм се спрял. И общо взето е това. И ако има нещо, няма нищо. Ай!